подкрепата на Фицпо. Протинови барове. Отново поколение. Фицпо супер е промяна. Финалът на първото реалити, в което видяхте как петима промениха своите съдби, защото се осмелиха да мечтаят. Дойде и дългоочакваният момент, краят на 13-седмичния път за Стела, Мирослав и Кирил, които стъпиха на състезателния подиум за първи път. Това е краят на едно ново начало за тях, едно начало, което ще ги промени завинаги. Киро, след тази вечер идва състезанието. И трябва да се представим много добре. Аз мисля, че се представим много добре. Чакай, сега аз отивам и печеля. Какво значи се представя много добре? Това е най-важното нещо на гласата, психическата нагласа. Защото никога един наздухан човек не може да стане шампион. Но това психическа нагласа, бе, човек. Аз всеки ден тренам, за да стана шампион. От началото ти ми говориш за психическа нагласа. Аз за какво хвърлих толкова пот, труд и старания да стана утре някой си? Ти имам да прави да стана. Бе, така беше оговорката в началото. Точно така. Да. Трябва така да се опиташ да се отпуснеш, защото пътя вече е извървян и няма смисъл да се вторачаш в утрешния ден, защото той така ли не че си дойде и ще си мине гладко. Първи това, че човек, когато си е свършил работата до тук, оттам нататък, последните няколко часа няма как чак толкова драстично да му променят формата. По-скоро към по-добре може би ще отидеш, защото ти виждаш как за 24 часа се променеш много, имаш още 12 часа да се промениш. Това означава, че мога да се поръчам пица и да си я изял? Не. Разбира се, че не означава. Здрасти, Стела. Здравей. Вече сме на вечерието преди състезанието. Как се чувстваш? Развълнувана и притеснена. Днеска минахме и кантара. Имаше малък проблем с обувките. Да, прекрайно са високи. Така да, казах. Платформата е била повече от 1 см, въпреки че както и да е, ще намерим други обувки. Наближава състезанието. Как кое се... е от двете? Ами, първото. Първото. Да, първото. Как се чувстваш днес? До кантара бях зле, след кантара добре. Да, друго е да хапнеш малко, така да хапнеш, да. Вече. Много е. Чакам го този момент от близо един месец. Да. И просто започва да ти усещаш си мускулатурата по друг начин. Значи преди това се чувстваш малък, сплескан. Аз се чувствам като един виден представител на Сомалия. Да. И съвсем различно е усещането. Хората, нали, които ни гледат, може би не знаят за какво става въпрос, но въглехидратното разреждане е много тежка, много тежка процедура. И не всички хора я издържат. И затова и не всеки става състезател. Но ние сме тук, защото ти успя да издържи всичко, всяко едно нещо, което ти казах. И мисля, че формата като за първо състезание. Обикновено хората ни излизат в много добра форма на първо състезание. Да ни кажа, че излизат в никаква форма на първо състезание. Обикновено. Това са 85% от състезателите. Но мисля, че постигнахме доста добри резултати. И мисля, че се представя много, доста достойно, доста... За мен ти свърши всичко и за мен ти си шампиона, победителя. Всъщност и Киро е победителя. Лошо, че няма как да не служат утре две първи места. Да. Ами не просто, ако имаше нали, начин да сте в различни категории, няма как. Но няма значение, двамата сте дали еднакво
еднакъв труд. Ли? И това е... Това е много хубаво пък, че двамата издадете, защото виждате, единия вижда някакви, примерно, грешки на другия, другия вижда на другия, единия или позирате заедно, общо взето по-голяма част от тренировките минаха заедно. Имаш някой, с който да тренираш, така че това е също много важно. И това иска да кажа, че, нали, че двамата сте за мен шампиони, каквото и да е такова, аз мисля, че се представите добре, но този спорт, знаете, е субективен. Утре трябва да станеш по-раничко, нормално към 9 часа и да почнеш да зареждаш с оризовки. Според формата ще преценим дали да добавим и кога и колко ние ще добавим, колко да мазнина в стъчено масло. Трябва да ядеш месо от състезанието, след състезанието и количеството вода ще бъде намалено, половин литър между състезанието. Да. Супер промяната, нали? Виждаш, че се случва с всеки изминал час към състезанието. И най-важното е, че супер промяната е едно ментално състояние, едно състояние на духа и не е само физическо състояние. И това е много хубаво, че много се радвам, че работим заедно и ти мислиш за победата постоянно. И тая ти нагласа, мисля, че ще ти изиграе добра роля. И тя ти изиграва добра роля, както виждам в подготовката. Много се радвам. Еми, да отиваш да почиваш и утре мачка. Окей, лека. Искам на състезанието, на сцената, като излезеш, да не гледаш останалите участнички, нито за сцената, нито на сцената. Искам да покажеш и да направиш най-доброто от себе си и ти да си доволна най-вече от представянето си. Знаеш колко много сме постигнали с формата. Yeah. Искам с такова самочувствие да излезеш на сцената. Просто трябва да си спокоен, психически нагласен. И навенен, и яко. Да. И ако навенен, нафибрен, нацепен и така. Ти боята е много важна, много важна част от подготовката ни за заедно, защото като излезеш на състезание и ако не си намазан с много боя, изглеждаш бял. Нали, може за другите хора да изглеждаш черен, обаче като излезеш да блесна прожекторите, изглеждаш... Сега това не трябва да напредснява, че става на 15, защото ще има още две мазания. Ти ще поспиш и тя няма как да не седи на петна. Следващи някои намазвания ще се изравни всичко.
нашия участник в Фитспорт Супер Промяна Стела Дончева стана трета, което е един страхотен успех за нея и за целия екип, както и за нейния треньор Марина Декова. Стела, как се чувстваш след този медал? Супер, много съм доволна. Всичка тази работа, която постигнахме с Марина през тези 7 месеца, се показа и ето според мен е един много добър резултат за нашите усилия. Кое беше най-трудното през тези 7 месеца като подготовка? Най-трудното, не мога да кажа, че е било трудно, защото всичкото това, което го правихме с Тео, го правихме наистина с голямо удоволствие, се наслаждахме на нейната промяна и на нейния прогрес. Трудни моменти имала най-вероятно с храненето на определени моменти, но това всичкото е превъзпитание на навиците и характера й. Ето, че отново нашите участници напълно доказаха, че аз не разбирам от това нещо и както говорих, че не се представяте добре с подготовката, така се представихте отлично на състезанието. Как ще коментирате първо, Киро, ти своето участие? Как ще коментирам участието си? Ами, мисля, че се представих отлично. Това ми е първото състезание. Дадох всичко от себе си по време на подготовката, по време на последните... т.е. в оставащото време на края, последните 20 дни бяха адски трудни и за мен, и най-вече за близките ми хора. Нараних ги, разбирам го това нещо и искам да им се извиня, ако съм ги засегнал, ако нещо съм им наранил чувствата, моля за извинение в ефир. Подготовката изисква жертви. Миро, ти какво жертва, за да стигнеш до тук? Жертвах много. Жертвах много, голям глад, голяма мъка, много тренировки и днес мисля, че ще получи една добра тренировка за утре. Все пак мене ме готвят за утрешния ден, така че днеска съм на 90%, утре трябва да извадя по-добра форма и се надявам на по-добро класиране. Лично аз го пожелавам и се надявам утре отново да ми натриете носи да покажете още, особено ти още по-добра форма. Но ние ти обещаваме, особено аз. Бе, ти беше наистина най-трудно за пред тези 7 месеца. Да, може би на моменти диетата беше трудна, но това беше докато свикна, докато се ориентирам и докато видя резултатите. Вярваш ли в началото, че ще стигнеш до медала? Ами, надявах се. Да, може би вярвах. С такава нагласа излязох и медал е факт. Стела стана трета измежду 8 момичета, 8 момичета, което за и то силна конкуренция. Което при дебют е много голям, много сериозен резултат. Вчера също при жените по средата, точно за малко да влезе в шестицата, която е най-силната, нали, най-добрата на... Какво следва тук за напред? За напред поддържаме формата, продължаваме с хранителния режим, поетапно да качваме калориите и качването на мускулна маса до година. Моето предложение е до година отново, април месец, да излезе с още по-добра маса. Да, към това се стремиме. Тук сме и с треньора на Киро и на Миро, Горо Дани Славов. Дани, според теб, те как се представиха? Ами според мен се представиха много, много добре. Става въпрос по-добре, отколкото очакваха много хора се представиха. Все пак имаме медал, нали? Киро взе медал за мен лично.
можеше да е и малко по-напреде, нали? Но сега това си е оценка на съдиите. За мен беше най-мускулистия в категорията. Седеше най-як, най-корав и преспокойно могаха да го бутнат напред още едно-две места. Но както и да е сега, няма значение. Това е първо състезание, прохождане. И мисля, че прохождането е успешно. И мисля, че супер промяната е постигната. Както и за Миро, защото той все пак се класира на четвърто място. Това е в средата на класирането, сред 6 човека, което е добро постижение. Сега просто се класира след Киро. Така че двамата, както се казва, са един до друг, нали, близки като ниво, което за него също, според мен, мисля, че е прогрес. Може още да се работи и по двамата, нормално. И мисля, че следващото им състезание ще бъде увенчано с куп. Аз също мисля, че като за първо състезание резултатът е повече от прекрасен и наистина задоволителен, направо прекрасен. Какво би променил, какво не им достигна, нещо, което ще направите следващия път? Може би при Миро ще направим две седмици по-рано, ще започнем изчистващия период. При Киро може би една седмица по-рано е достатъчно. Това е, иначе основно момчета са пазничко по-тря. Просто може би сега напипахме някаква основа за това как им работят телата в такъв процес на изчистване, обезвиняване и така нататък. И следващия път просто там татка ще надграждаме. Това е най-важното, което ние си взехме като пулка, лично аз като тренер също като пулка, ми като по-скоро като някакъв опит с тяхните тела. Крепата на Фицпо. Протинови барове. Отново поколение. С това приключва и Фицпо Супер промяна. Едно фитнес реалити, в което видяхте как петима от нас доказаха, че всичко е постижимо, стига да се въоръжим с търпение и постоянство. И разбира се, да открием опитния треньор, който ще ни напъсва по пътя на нашите цели и амбиции.